Всъщност нашето първо отказване дойде точно ето тук, защото трябваше да тръгнем по този сипей нагоре. Всъщност тук каза, че пада най-голямата лавина от тази страна. И какво направихме? Всъщност ние, ако видите, има следи. И това са нашите следи. Ето ги. Ние тръгнахме нагоре. Качихме почти там до зад скалата. До колчето. И решихме обаче да не рискуваме. И да ви кажа само, слава Богу, че го направихме, защото от другата страна, горе, ето там, отгоре, също има такова място. И мисля, че добре направихме, че от тук минахме. Маркировката е оттам, GPS-ът ти прекарва оттам, всичко. От тук път няма, по принцип. Там е летния маршрут. Там е летния маршрут, но няма зимен. Да. Никой не е казал за зимен маршрут. Зимен маршрут за Албутин се оказва, че няма. Това е.